И здравейте хора, аз съм OneGamer. Днес си играем Skylar с Steel 236. Мисля, че напускат. Е, пускат на. Да. Ай, бързо. Стига си, яле. Хоре, ям шокопак. Тихо, е, тука хората щават на... Не се казва. Кой деш? Те е кирка. Ендер пера. И стрели. Той... Има мама в тази всичко. Аз съм богат. Аз ще имам долу. Очакай да си чупая настройките. А, не... Да, хора, сега малко Skywars, после Survival Games. О, Regeneration, какво е за... О, имам легендарка. О, чисто супер якия остров. Ето само в един има. Аз ще имам средата. Имаме поизънка и всичко... О, не, има някакъв средата тук. Ей! Ой, ей, бе! Мъртъл си, бе! Ела, ела, тук, ела, ела, ела. Ела, ела. Това всичко, имаме и 4 ендърпери. А, сериозно ли, бе? Ще глъш ли са? Вече са портнах, изимам честове. А, меч. И, я съм тук. Дама меч, дама меч. На кой да фърля поизън? На, де фърля на мене, той съм аз. На тебе няма. Имам 7 ендър пет. О, дъмам бог, трябва ни айран. Дръпни са, дръпни са! От тук ходи на някъде това. Аз си го вземам за мене. О, някакъв чест тук. О, още една поизънка. А, отде ги вземаш, бе. Имам 2 поизънки. Да ти дам ли едната? Чакай, че... Не, не. Ау. А, водата ми бей, девич. На мен не ми бей. Дръпни са. Аз съм оборудван. О, някой има стреля с лък. О, не мога, щупя едно тъпо нещо. Някой стреля с лък. Където и аз имам лък, бе. Имам 42 стрели. О, истън демичка. Я да видим колко съм точен. А, не можа го цели той. Кой има цели, бе? О, оф, никой, бе. Сега съм. Има цели един. Ми никой, ама аз. О, стрели. А, стивани, тъпни са. Ами, един ма цели. Ааа, аз не мога ходя из водата. Оф, аз започвам да ги целя. Аз целя лека. Той. Ай, ще направим малка пазичка. Тук имам един стак кобълстон и половина. Дое. Чакай, аз тук ще оформя малко те. Ади бе! Хора, извинете, ама сърлите не са най-надежните за лак. А, да. Са най-надежните сърли, в които няма лак. Ну, да си яки. Но не са най-тъпите. Стила, ако някой фърли ендер перла тук. То няма как да отце. Е, има как. Знаете ли какво? Ще се върнем, когато... Да, когато направим база. И върнах се, тук сме направили нещо. Аз тук съм по-оборудван. Стило, имаш ли някаква каска? Айран каска. Аз един тук го целя. Аз не мога го целя, пробвах се. Няма са пробвам още. Горе няма ли честни? Не, няма. Знаеш какво правим? Ей той. Ди си спата! Вижте как ще го трепя. Сложи малко вода да не паднеш, защото... Няма падна, е. Аз го трепах. Е, идвам при тебе тога. Не, ела тук при мен. Махай са. Ела при мене. О, аз съм на първо място. Лидър мод. Колко човека сме, бе? Не сме, бе. Ама сме само двамата. А, да, само двамата сме, чакай. Чакай, не делаш ти без бой. Хора, чакай ти са, да се подготвим. Чакай ти се върна кът подготвим. Добре, тук сме. Стило, не еш! Без опънати лъко е. Стило. Няма. Е, без опънати. Айди побързо. Ай, айди, добре. Ай, три, две, едно. Чакай. Абе. А, сега. А? Ладно всичко. Ауе, е!
Кой ще би? Аня. О, не. А, не. А, би. Аз бих. Ей, ми. Довиждане, хора.